Здравейте! Вие сте с DIRBG Test Drive, а днес ще ви представим един всадеход, който е прочут с нетипичното количество от текстри, идващи на доста атрактивна цена. Rexton е флагманският модел на SsangYong и съчетава в себе си италиански стил и технологии на Mercedes. Нека научим повече за корейският всадеход. Дизайнът на Rexton е доста изчистен и определено няма азиатски вид, а главният виновник за това е легендарният италиански дизайнер Джорджето Джуджаро, който е проектирал автомобила. Масивната стойка на Rexton се подчертава от новата радиаторна решетка, монтираният на покрива спойлер, раздутите калници и 18-соловите LED джанти. За стила допринасят и предните и задни LED светлини. Интериорът също има класическо излъчване, арматурното табло не е претрупано с бутони, като част от тях са изнесени на волана. С много приятно впечатление останахме от ергономичните седалки, които при върховите нива могат не само да се подгряват, но и да се охлаждат. Последната опция прави кожения салон една идея по-приятен през лятото. Шофьорската седалка е с памет и може да запомни и лесно да възпроизведе различни конфигурации. Автомобилът е подходящ за големи семейства, не само защото има доста голям багажник, но и защото е 7-местен, като разпъването на третия ред седалки става за секунди. Инфотеймънт системата е снабдена с сензорен дисплей, от който имате достъп до задната камера на колата. И докато дизайнът на всадехода е италиански, то немалка част от технологиите са немски и са дело на Mercedes. Директно от Штутгарт идват автоматичните трансмисии, като 5-степенния E-Tronic и 7-степенния G-Tronic осигуряват гладко и тихо превключване на предавките. Най-големият плюс на колата обаче е нейната 4x4 система, която няма да ви подведе в нито един момент, а ние лично се убедихме в това. Тествахме Rexton по силно заснежени и стръмни черни пътища и всадеходът се представи блестящо. От това обаче не страда движението по асфалт, а колата се чувства в свои води и в цивилизацията. Това се дължи на факта, че при нормални пътни условия може да активирате режимът за задно предаване, при който 100% от въртящия момент на двигателя се изпраща към задната ос. Освен този и стандартният 4x4 режим обаче е наличен и трети, който разкрива екстремния характер на автомобила. Той е предназначен за най-тежките офроуд условия и задвижва 4-те колела с понижаваща предавка, като едновременно с това заключва и диференциала. Именно този режим активирахме при изкачването и спускането по избраните от нас черни пътища. Автомобилът зацепваше моментално, а комбинацията от пресен сняг и лед не представляваше никакъв проблем за него. За добрият офроуд помага и щедрият пътен просвет от 250 мм, както и множеството подпомагащи водача системи. Най-интересната от тях е HDC системата, която се активира автоматично, когато наклонът при спускане достигне 10 или повече градуса. Автомобилът сам поема контрола върху спирачките и поддържа бавна и постоянна скорост на движение, а за водача остава единствено да се съсредоточи върху управлението на колата. Версията, която тестваме, се задвижва от 2,2 литров турбодизелов двигател с директно впръскване и мощност от 178 конски сили и 400 Нм въртящ момент. Максималната скорост е 192 км в час, а средният разход на гориво е около 8 литра на 100 км. Корейците са решили да докажат издръжливостта и здравината на двигателната гама на Rexton, като преминат през екстремните тестове на Mercedes, където агрегатите са се справили успешно с всякакъв вид натоварвания. Красноречив е и факта, че Rexton е предпочитан автомобил от южнокорейската армия заради своята здравина, проходимост и надежност, а моделът се ползва и от други държави за нуждите на граничната им полиция или армия. Ценовата листа на корейския всадеход започва от 48 000 лева, а версията, която тестваме, може да се закупи за около 60 000 лева. Rexton се справя безпроблемно с суровите зимни условия и е идеалният избор за хора, търсещи надежна и издръжлива офроуд машина, която осигурява висока практичност на доста ниска цена.